Започна 56-та годишна научна конференция на Русенския университет. Форумът е посветен на четвъртата индустриална революция и влиянието й върху хората. Участниците в конференцията са от 10 държави. 415 са докладите, които след рецензиране са допуснати до представене в конференцията, а след това ще бъдат насочени съответно по препоръка на рецензентите към асоциираните списания на конференцията или към годишните трудове на Русенския университет, том 56. Приветствие към участниците в научната конференция отправи ректора на Русенския университет, професор Велизара Пенчева. Индустрия 4.0. Този объркващ термин, който някои експерти наричат новата индустриална революция, вече навлиза в нашия живот. Най-общо, идеята е същата, както при останалите индустриални спорта. По-бързо, по-ефективно, по-интелигентно производство, с по-малко човешки труд. Изкуственият интелект, който позволява на все повече фирми и организации да изграждат цялостната онлайн система на производство, което хората стават все по-малко. Един от докладите на конференцията е свързан с аквафотомиката, наука за водата и светлината и нейното приложение в индустрията. Приложенията са просто безгранични, защото там, където има вода, там има и аквафотомика. Там, където има вода, тя можем да извличаме информацията за тази система, чрез четейки водата, а това става с оптически методи, с оптически устройства. Тоест, това е една индустрия, в момента светлина е 21 век, светлина и вода. И там, където може да се чете устройство за оптично устройство, за измерване на светлина, на погълната разсеяна. Научната конференция на Русенския университет продължава и през следващите два дни.